Уважаеми приятели, състезатели, треньори и гости, приветстваме ви с тази годишното издание на регата Черноморец Бургас. Ние, екипът на Ях клуб Черноморец Бургас, се радваме, че отново сме заедно и с обединените усилия на клуба, общината, пристанище Бургас, Българска федерация по ветроходство и всички приятели на ветроходството, които виждате и на този транспарант, да реализираме 16-та поред регата Черноморец Бургас. В следващите 3 състезателни дни ще докажем, че ветроходството е красив и завладяващ спорт. Надявам се всички вие да го знаете това нещо, който е изпълнен с много адреналин, спортсменство и неповторими изживявания. Днес специални гости на откриването, за което искрено им благодарим, са президентът на Българска федерация по ветроходство господин Росен Марангозов, госпожа Веселина Деведжиева, началник отдел спорт община Бургас, членовете на комисията по спорт в Общинския съвет в Бургас, господин Георги Маринчев, господин Явор Костов, също член на комисията, Боян Дяков, общински съветник, Пламен Димитров, директор на ОП Туризъм, главният съдия на регатата господин Никола Александров, международният съдия и председател на Европейската комисия господин Джони Пълнов. Официално откривам регата Черноморец Бургас на Черноморец Бургас за 2024 година.